Bentley Continental GT Speed. Според нас един невероятно красив автомобил. Бентлето беше при нас за цялостна защита с фолио. Неговият цвят е с матов финиш, така че монтирахме фолио, което е мат, и върху него положихме керамично покритие, което е също специално разработено за мат. Освен това защитихме и всички екстериорни детайли от пиано лак и гланц с гланцово фолио, както и защитно фолио за челното стъкло, фарове, дистроник, стопове и всичко, на което можем да сложим, за да сме сигурни, че е изцяло защитен.